Здравей, България! Най-страшното, известно на човечеството до момента, химическо оръжие, друго по-токсично не е измислено. Съставено е от безвредни, всъщност, поединично съставки, но като се смесят по определен начин, тогава става най-страшното. Това е въпросният новичок, който беше използван срещу агент на територията на Великобритания. Неговата дъщеря. Твърди се, че може да има и още десетки пострадали, но британците не съобщават официално за това. Това е за първи път, наблюдаваме използване след Втората световна война на химическо военно оръжие. То толкова силно. Това казват експерти единодушно. То доведе до поредица от скандали, вече и политически. Димо Гиуров, Горан Симеонов са в студиото. Добро утро, добре дошли. Здравейте. Здравейте. Голямо любопитство пробуди, че и страх. Тази новина с отровителството по този начин, с тези микроскопични количества, които могат да покусят много голям брой хора. Ако искате от отровителската част да коментираме и после вече и политическата, защото последиците са вече непредсказуеми. Какво представлява това нещо, беше обяснявано. Въпросът е само руснаци ли могат да го ползват, пренасят или и други? Вижте, колкото и да ни се иска, не можем да разделим едното от другото. Да. Добре. Тоест, шпионския елемент от политическия не може да се разделя. Ако разглеждаме от шпионска гледна точка, това не е първият случай, няма да бъде и единствен, в който шпионския скандал води до политически изводи и политически действия. В 70-те години, началото, по времето на ХИИТ, бяха изгонени 105 руски дипломата. Да, не 23. Да. В 86-то началото, когато и аз бях там, бяха изгонени 50 и кусор. Кое е различното и съвършено новото и в момента? Тогава, след като има примери за гонени... Съвършено новото в момента, поне за мен, е, че се оформя едно единно становище на НАТО по въпроса. Преди скандалите са били между Великобритания и Русия, сега има единна позиция. Имаше въпрос дали член 5 трябва да се активира. Аз точно това така нещо не бях чувал. Член 5, ако нападнат една държава, другите да и реагират. И за да не бъдем голословни, а просто да видим, че и да разберем, че това е елемент от целенасочена политика, политически действия за изостряне на напрежението, аз ще ви цитирам неща, които са, да кажем, госпожа Меркел. Добре, след секунда да. С тези аргументи. Да. Входящ коментар на господин Гиуров. Не съм съгласен. Тук не става въпрос изобщо за шпионски скандал, а става въпрос, ако е вярно твърдението на британската страна, че категорично са налице данни, че Русия е замесена в това, става дума за държавен тероризъм. И затова реакцията е толкова мощна. Защото, пак повтарям, ако всичко това е вярно, практически имаме казус бели, имаме нападение. Защо? Аз не мога да разбера точно ето на това място, да ви прекъсна секунда, за да ми кажете. Защо, ако някой иска да ликвидира просто един бивш руски шпионин, тъй като нещо там е сбъркал и не е направил както трябва, не измисли начин, който да не води толкова директно към такава следа. Все пак, гледали сме филми всички, има начини да се имитират инциденти, да се инсценират всякакви други неща, които изобщо да не водят до новичок, до неговото производство, до това кой го е създал и кой го държи. До репликата държавен тероризъм. Зависи от нагласата, с която правите това и от целите, които си поставяте. И те са? В единия случай, ако искате просто да ликвидирате един шпионин, да, вероятно има и други много по-незабележими средства. Когато обаче искате да дадете сигнали, било навън, било навътре, когато ви предстоят избори и вашето собствено преизбиране, нещата стоят по съвсем различен начин. Би могло да бъде направено от Русия това, само в случай, когато президента Путин иска да покаже на целия свят, че той може да достигне насякъде с всякакви зловещи средства. И това напълно се навързва с рекламата, която той направи на 5-6 нови вида въоръжение през миналата за седмица. За ракети обаче ставаше въпрос. Ама не за... Тези ракети са не по-малко ужасни. Те могат да носят както ядрени заряди, така и химически. Всъщност говорим за един и същи контекст на ситуацията.
говорим за една и съща нагласа. Послание към НАТО, към партньорите на НАТО, към Европа. Може ли да се гледа на това убийство по този начин? Аз лично го разглеждам като претекст и повод за както за вътрешна, така и за външна употреба. За вътрешна употреба това нещо, едно такова мероприятие, дава възможност за стабилизиране позицията на госпожа Тереза Мей, която има сериозни проблеми вътре в партията. В Великобритания лейбористката партия набира. Тоест на нея и трябва нападение. На нея и трябва мероприятие, което да мобилизира английското общество в нейно подкрепа. И затова Лавров казва нечистоплътни мотиви. Вие обръщате нещата. Казвате, натопили са руснаците, за да изглежда така. Според мен това следствието ще покаже дали. Но едната от вероятностите, що се отнася до вътрешна консумация, това е нейното положение. Господин Георгиев, в смисъл, вие тук сте категорично различен прочит. Имате, в което няма лошо, напротив, да чуем и двете версии. Но казахте държавен тероризъм, нападение даже казахте. Ако е вярно, че действително Русия стои за това, защото все пак на мене, както и на вас, не са неизвестни фактите, действителните. Но, защо руснаците не съобщават някои детайли? Руснаците казват, ние ги питаме, те не ни дават информация. Да речем колко е броя на пострадалите. Възможно да се окаже, че те са десетки, а не двама въпросния шпионин и дъщеря му. Не се дава такава информация. Не се дават подробности точно в какво е било пренасено, къде е оставено, откъде е тръгнало. Физически какво се е случило? Не се дава такава информация. От една страна е нормално да не се дава подобна информация, защото все още тече следствие. От друга страна, вероятно, британската страна разполага с факти, които не възнамерява да сподели. И да, ма Захарова казва, вие не ни давате факти. Но най-вероятно е споделила със своите съюзници или с част от своите съюзници. Защото обърнете внимание, че има реакция от страна на Франция, от страна на Германия, от страна на Съединените щати. Нека да си дадем сметка, че това не са просто едни бантустани в Африка. Това са големите играчи на световната сцена, които не биха реагирали по този начин, по който реагират, ако не разполагат с нещо допълнително. Добре, който и да е изпратил това послание, независимо дали е Русия или обратния лагер, който, да речем, изценира това, независимо, това послание разбрано ли е от отсрещната страна и какво ще последва? Вижте, в конкретен план обикновено се действа по гледалния принцип. Тоест, ще има отговор в тази посока. Коя посока? Гонен дипломат или убийство? Да. Този, да, който отговори, ще е този, който е от срещната страна в случая. Да. Тоест, ние сега ще разберем отговора на въпросите, които задаваме, по това кой първи ще отговори. Не кой първи ще отговори. Като само не разбрах отговор, за кое го е? За убийство или за гонене на дипломатите? За гонене на дипломатите. Добре. Аз говоря в дипломатически план. В дипломатически план. Да, иначе съм съгласен с господин Гюров, че следствие има. И докато има това следствие, и Скотланд Ярд, и всички там техни служби няма да дадат, или по-точно ще дават толкова информация, колкото считат за необходимо. Имайте предвид, да се върнем още по-назад, следствието за Георги Марков се влачи 30 години. Господин Гюров, ако споделим вашата версия, че Русия иска да покаже каква мощ има, няма прегради, може и в Европа, може веднъж, може и много пъти, ако такова е посланието, какво означава това за нас останалите, които сме в Европа и в НАТО? Ако така поставим нещата. Аз просто излагам една от възможните версии, не твърде, че тя е непременно вярната. Защото действително на среща има категорични аргументи, които правят доста нелогично поведението на Русия. Защо и е това? Защо и е това? Това е съответна реакция, да. Но това са разсъжденията на нормалния, на здравия разум. Да. Съветско-руския разум не винаги е бил нормален. На пръв поглед в една ситуация предизборна, като че ли на президента Путин, това не му е необходимо, напротив, му е вредно. Но ако изхождаме отново от нормалния разум, защото повечето казват, добре, той така или иначе спечели изборите. Да, но понякога има значение дали ще ги спечелиш с 80% или с 99,9%. И такова нещо вдига ли? Във вътрешен план вдига.
Защото през последните... Убийство, ползване на химическо оръжие. През последните години на руския народ му се обяснява как той е жертва на световен заговор, как НАТО и целият Запад и щатите денонощно мислят варианти, при които да завладеят Русия, да унищожат Русия. Това поддържа в сериозна степен властта. Извън кампанията, помага ли този скандал за така преразглеждане, увеличаване на военните бюджети в много държави? Как мислите? Така ще даде ли тласък на такова мислене? Въпреки, че има информация, че руснаците намаляват военния си бюджет. От 69 го правят 49. Но при тях няма проблем, там не минава през Върховен съвет. Върховният главнокомандващ казва, трябват ми пари. Да. И нещата отиват натам. Но аз исках само да кажа, че има изказвания, включително и вчерашното на нашия премиер. Че света неизбежно върви към конфликт. Към конфликт. Да, за това и аз се върна към това, което исках да ви цитирам. Че Даниел Коц, директор на Националното разузнаване на щатите и съветника на президента, казва, рискът от глобален конфликт в момента е най-висок от времето на студената война. Генерал Николас Картер, началник на генералния щаб на английската армия. Русия е най-комплексната и ефективна държавна заплаха за Великобритания. Конфликт с Русия може да бъде неочаквано близък, а враждебните действия може да започнат по най-непредсказуем начин. И Ердоган се включи в тази... Ердоган, той направо откри Третата световна война. Да, но причината за подобни изказвания всъщност се коренят в друго. Коренят са в агресивното и непредсказуемо поведение на Русия през последната 1-2 години. Като започнем от Крим, минем през Сирия и въобще поведението в региона, Русия даде основание света да не й вярва и даде основание света да я почувства като заплаха. Благодаря ви. Разговор с продължение. Много интересен.